Учени откриха, че някои ларви могат да се хранят с пластмаси. Но може ли това да реши проблема с милиардите тонове такива отпадъци? Италианска биоложка случайно вижда, че ларвите на восъчния молец бързо разтварят пластмасовите турбички, в които са затворени, и установява, че тайната е в ензимите от слюнката им. Повечето вещества в природата се разтварят лесно с помощта на различни бактерии. Преди век обаче човечеството изобрети пластмасите – дълги вериги от полимери с много силни връзки помежду им. Това ги прави здрави и еластични, а ниската цена доведе до масовото им използване. За съжаление, тези качества пречат на тяхното естествено разграждане и ги превръщат в все по-голям риск за планетата ни. Разграждането им може да стане с разрушаване на полимерните връзки чрез окисляване и се оказва, че слюнката на тези ларви прави точно това. Естествено, няма как да ги разводим по всички депа за пластмаси, но пък можем да използваме директно ензима, който върши чудото. Учените постепенно намират множество ензими, способни да разграждат десетки различни пластмаси. С помощта на изкуствения интелект, те вече усъвършенстват и самите ензими, за да се ускори и поевтини процеса на биоразграждане. Заедно, природа, човек и технологии са на път да решат огромен проблем в полза както на екологията, така и на икономиката. Ако ти е харесало това видео, удари едно лайкче, сподели го и ме последвай за още много клипове на тема екология и икономика.